Как се появи книгата Шахматни етюди или 32 бели полет? Просто когато преди година и два-три месеца започна пандемията, волно или неволно трябваше да се изолира и тогава се върнах към първата си любов в шаха. Исках да видя какво става с тези шахматисти, с чието творчество съм отраснал, как завършва живота им, и... Две части виждаме в книгата. Първата посветена на старите майстори от времето, в което не е бил излъчван шахматен световен шампион. И втора част, в която виждаме, че се спираш на доста от световните шампиони, там то обаче... Как... Т.е. на всички. С изключение на Топалов, примерно. Не знаю, то, това той, е, какво той, се той участва в разказа за Крамник. Началото на 21 век а, има един разкол в шахматната федерация и всъщност а, когато 2006 играят а, Крамник и Топалов, то е помирителният матч на двете федерации. тогава. всъщност нашия губи и крамник става официален стоен шампион. Но всъщност това не е официалната причина. Истината е, че тази история звучи твърде родно и тъй като в литературата все пак фикцията е над 60%, затова не исках да се разпознават хора, сюжети, да се проверят достоверността на фактите или измешлотените. Доколко обаче присъства тази художествена фикция в книгата ти, все пак ти се спиваш на персонажи, които са част от историята на шахмата и едновременно с това ги полагаш в един социален, културен и политически контекст, който като че ли звучи автентично за епохата, в която са е. А, да, както добре знаем дефиницията, която дава Аристотел, определя разликата между литература и история, именно по на това, че едното е разказ за възможното, за мислимото, а да, другото само е... за вероятното. За наистина случилото се. Така че през 27 година, когато на 15 септември започва мача между Алехин и Капабланка, Алехин е в Буенос Айрес, разхожда се в покрините на града и среща млад аржентински писател. Точно по това време борхи се наистина в родния си град, така че теоретически е възможно в този ден те да бъдат в едно кафене заедно и да се говорят. Писането на подобен ти проза изисква много внимание към детайлите, много проучване на биографиите на а, самите шахматни гении, които са персонажи в твоите разкази. Колко време отдели да поручиш биографиите им и имаме ли на български изобщо пък достатъчно материали в тази посока или ти се наложи да четеш през английски, френски, руски, немски? Точно такъв тип литература няма на български язик. Руснаците са много добри в а, подобна шахматна наука, която съчетава историята на шаха, историята на шахматистите Историята на културния контекст от началото на 20 век до сега, те са си доминираща сила в шаха и са превърнали шаха в едно своеобразно убежище. Знаем, че шахматистите често имат отношение към културата, към политиката нерядко, към науката. Да, шаха е на много интересна форма на идентичност, която всъщност е и антиидентичност. До времето на Фишера повечето шахматисти, или поне повечето руски шахматисти, които са стовни шампиони, имат някакво друго образование, т.е. все пак са любители. И, да кажем, Смислов е оперен певец, то някъде е в Бълшой театър. Тигран Петросен е професор по логика, Спаски е един от най-добрите познавачи на... на Достоевски, на руската културска литература, Алехен е доктор по право. Къпа бланка е дипломат. В този ред на мисли съвременните шахматисти от елита къде стоят и на тази висота ли са според теб и интересни ли са като личности, освен като безспорно успешни професионали? Фишер много промени шаха. Той показа и доказа, че ако искаш да бъдеш уникално добър, нямаш време да се занимаваш с други неща. Няма как да се занимаваш с оперна музика или с руска литература, ако искаш да знаеш стотици хиляди партии на Изус. Това не е ли неизбежният път на професионализацията? Тя тече и в футбола, и в волейбола. В баскетбола всички останали сфери? Определено да защото особено в а, шаха, но и в спортове като гимнастика, волейбол, футбол, ако човек не постигне голям успех на 15 години, на 18 вече късно. Сега ти си на 40 години, няма как да не ти задам един въпрос обърна към собствената ти биография. Играл ли си шахмат интензивно, тренирал ли си шахмат и а, оттам ли идва пък интереса ти към този интерес? Някъде към 9-ти клас отказах от шаха, защото подобно на Фишера стигнах до извода, че ако искаш да бъдеш много добър шахматист, друго не трябва да правиш. И чудидно момент на след това става все обсебващо. Да, мисля, че не съжалявам за избора си, но Шахъл остана като един уютен спомен, като едно пространство, в което се връщам с носталгия, знаеки разбира се, че този дом вече не е същия. И личности като Морфи, Фишер, Спаски, капа Бланка, Лехин са хора, с които съм отраст и които и сега и сега усещам като свои приятели. Ще има ли публика тази книга при положение, че е толкова специфична като материя и кои хора очакваш по-скоро да появят интерес? Тези, които са свързани с шахмата или тези, които имат афинитет към интелектуалната литература? тези дни започва един голям международен турнир в Приморско. Там ще бъде едно от първите представения. Разбира се, повечето шахматисти знаят, че това не е учебник по шах. Или ако човек иска да научи челябенски вариант или френска защита, не това е начина и не това е извора. Но пък дори тези, които прекрасно знаят италианска партия, може би биха могли да научат от тази книга, че 200 години преди Еванс, Гамбит Еванс играе не друга Борис Годонов, който между нас казано умира играйки на шах. Ще има ли Продължение тази книга и ще видим ли шахматният иду или 32 черни полета, да речем след време. Ами, честно казано, много ми се облъзнява идеята да напиша филмов сценарий за някои от любимите си шахматисти. Колебая се между Морфи, Алехин и Фишер. А, честно казано, аз не знам а, къде минава границата между добрата повест и киносценария. Търковски казва, че за който не може да пише повести, пише кино сценарии. Така че все още в ума ми не е много избистрена жанровата форма на това, което мисля да напиша, но един малко по-голям и малко по-психологически текст за един от най-големите шахматисти. Всъщност той трудно да се каже кой е най-големия, както е трудно да се каже в футбол дали Марадона или Пеле или Месис са най-големи или Кроев. Защото всяка епоха си има своя уникален почерк и всеки малко или много е възпитан в своята епоха. Така че не това е важното, кой е най-големият въпрос е кой е най-интересен като филмов персонаж, като лична драма.